Всемогъщи Боже, дойдох при Теб такав, какъвто съм, с кротко и смирено сърце. Ти си свят и праведен, и признавам, че често съм се отклонявал от Твоята воля, грехувал съм в мисли, думи и дела, съзнателно и несъзнателно, и не винаги съм вървял според Твоя дух. Господи, изповядвам пред Теб всички свои грехове, без да крия нищо, полагам пред Твоите нозе всички вина и тежести, които ме отдалечават от Твоята любов. Очисти ме с драгоценната кръв на Исус Христос, безгрешното агне, което пое греха на света върху себе си. Милостиви Отче, смили се над мен, не ме отхвърляй от присъствието си, а ме възобнови и очисти, създай в мен ново сърце, изпълнено смирение и вяра, възстанови радостта от спасението ми, и ме укрепи в послушание на Твоето Слово. Господи Исусе, признавам Те за мой Спасител и Господ, властвуй над живота ми, води моите стъпки, и ме наставлявай по пътя на правдата. Нека Твоя Свети Дух ме укрепва, учи ме, и ми помага да живея в истина и любов. Благодаря Ти за Твоята прошка, която не зависи от делата ми, а единствено от Твоята безкрайна благодат. Благодаря, че в Теб моите грехове са изтрити, и бъдещето ми е възстановено с надежда. В могъщото име на Исус Христос се моля. Амин.